Бих искал да поканя капитан първи ранг Димитър Ангелов, началник на Висшето военноморско училище Никола Александров. Уважаеми господин ректор, уважаемо академично ръководство, уважаеми господин президент, господин Петин, скъпи преподаватели, студенти на Икономическия университет Варна. 90 години са и много и малко. 90 години са достатъчни да напише Икономическия университет една история, да създаде свои традиции, които вие, сегашните и преподаватели, и студенти, да се гордеете с тях. Традиции, които са създадени в него и се използват днес, преподаватели, които в днешния момент наричат Икономически университет сред елита на висшите учебни заведения в страната и в света, и възпитаници, които в момента стоят на студентските скамейки, но в бъдеще ще претворят девиза, който вие имате с академични традиции в бъдещето и ще издадат все по-напред Икономически университет и ще гарантират неговия просперитет. Приемете поздравите от академичния и административния състав, от студентите на Висшето военноморско училище, на най-старото техническо училище, на първото техническо училище висше, академичното ръководство, преподавателите и възпитаниците, няма висши възпитаници, възпитаници от миналото, завършили от миналото и настоящи, а и бъдещи, на първото икономическо висше училище и лично от моя най-сърдечни поздрави и пожелания за успех. С празника на университета са получени многобройни поздравителни писма и адреси от различни организации, институции и лица. Давам думата на доцент доктор Зоя Моренова, заместник ректор на Икономическия университет Варна и председател на Организационния комитет по отбелязването на 90-та годишнина на университета, да ги представи накратко. Уважаеми господин президент, господин ректор, уважаеми колеги и гости, позволете ми накратко и в систематизиран порядък да представя многобройните поздравителни адреси и писма, получени от университета във връзка с неговата 90-та годишнина. Получени са поздравителни адреси от държавни институции и ведомства, от Министерството на финансите, от името на министър Симеон Дянков, от Министерството на икономиката, енергетиката и туризма, подписан от министър Трайчо Трайков. Поздравителен адрес от Българска народна банка от името на управителя на БНБ господин Иван Исков. Поздравителен адрес от Националния статистически институт, подписан от председателя на Националния статистически институт, доцент Мариана Косева. Ще си позволя да прочета малка извадка от поздравителният адрес, получен от Министерството на икономиката, енергетиката и туризма. В него се пише: някогашната Варненска търговска академия е била истинска ковачница на кадри за индустриализираща се модерна България. Тези хора са положили основите на цели стопански отрасли и социални науки и ние сме им дълбоко благодарни. Те са създали фундамента, който вие трябва да надградите с вашата качествена нова подготовка. На ход сте вие, новите личности на България, които трябва да прекроят икономическия профил на страната не само заради предизвикателствата на глобалната криза, а и за отговорността пред всички нас да създаваме устойчива, но и отговорна икономика. Отговорна за ефективното използване на ресурсите, за намаляването на вредните емисии, за
за ползването на алтернативни източници на енергия, за създаването на реални пазарни отношения и на конкурентна среда за бизнеса. Следвайки заръките към поколенията, заложени в основния камък на вашата сграда през 1911 година, да се посветите на, цитирам, повдигането на българското търговия и стопанство за благото успеха на българската държава. Нека мъдрите съвети на Хелмес и Екима от емблемата на университета ви следват винаги, когато черпите знания в името на по-доброто бъдеще на България. Желая ви много успехи и все така високи постижения. Честит юбилей, Райчо Платов, министър на икономиката и енергетиката. Уважаеми колеги, Икономически университет Варна приема с голяма благодарност договорените поздравителни адреси, отправени към университета от висши училища и научни институции в България. Последно правилната вече от трибуната на това събрание, поздравления и пожелания от страна на академичната и научната общност, бих искала да информирам, че в университета са получени също поздравителни адреси от Икономически институт на БАН, Стопанска академия Дмитрий Ценов Свищов, Югозападен университет Неофит Рилски, Великотърновски университет Свети Свети Кирил и Методий, Русински университет Ангел Кънчев, Технически университет Варна, Технически университет Габрово. Всички поздравителни адреси са записани от ректорите от съответните университети. Топли думи се съдържат в поздравленията, отправени към университета от два забележителни личности, които са доктор Honoris Causa на Икономически университет Варна. Това са професор Януш Корнер, професор Емеритус на Харвардския университет САЩ и доктор Стен Аск, бивш посланник на Швеция в Република България. Те изразяват своето съжаление, че не могат да бъдат с нас в деня на празника на университета. Благодарстват, че се чувстват част от колектива на Икономически университет Варна и пожелават на всички преподаватели много успехи в науката и преподаването. Поздравления към университета са получени също от негово високопресвещенство Варненския и Великопреславски митрополит Кирил, кмета на община Добрич, госпожа Бетелина Николова, която в своето послание пише: с историята на настоящото си, с делата и постигнатите резултати, вие достойно мерите с постижението на европейската академична традиция и университетите в Европа да приемат като равно. Нека занапред семената на науката, които засядате с много ентусиазъм и всеотдайност, да дават стократни плодове. И нека всички ваши планове мечти бъдат увенчани с успех. Получени също поздравителни адреси от кмета на община Бургас, господин Димитър Николов, от Стопанска камара Варна, териториалната организация на научно-техническите съюзи Варна, Генералното консулство на Украйна в град Варна, Съюза на учените Варна, от кмета на район Приморски Варна, от Варненската търговска гимназия, от господин Бучовов от Соловей Соди. Уважаеми дами и господа, десетки са поздравителните писма и адреси, получени в университета от бивши възпитаници на Икономически университет Варна. Те се получават през последните месеци и ние нямаме съмнение, че ще продължим да ги получаваме и през следващите месеци, до края на настоящата юбилейна 2010 година. Сред тях са хора с успешна професионална реализация в най-различни сфери на живота. В икономиката известни представители на бизнеса, в областта на науката и висшето образование, преподаватели и изследователи, работещи в български и чуждестранни университети с национален и международен авторитет. Радостното е, че някой от тях ще можем да чуем в конференцията, която започва утре в университета. Представители също на политическия елит и много други. Получените писма са отворени само в различни професии, принадлежащи към различни поколения. Когато заслужава да отбележа един от поздравителните писма, отправени към преподавателите и студентите от университета от господин Христо Тодоров, който, както сам пише в писмото си, е на 52 години. Господин Тодоров е възпитаник на выпуск 1937 година на Търговската гимназия в град Варна и на выпуск 1941 година на Висшето търговско училище. Той пожелава на всички здрави успехи, а също прави пожелание в скоро време представител на варненската икономическа мисъл да завоюва високото научно звание академик.